Вижте на какво интересно цвете попаднах, докато си бера лайка. Всъщност цветето е билка и се нарича усойниче. Има бодливо стъбло, ето вижте тук малките бодлички. Бодливи върхчета на листенцата, въпреки че не е чак толкова бодливо. И хубави лилави цветчета. Усойничето, древните хора са смятали, че лекува срещу ухапване от усойница. И именно заради това са го кръстили така. Обаче полезното му действие се свързва с коренището, което се откопава на есен и се използва при кожни изгаряния. Сварява се с мас и по този начин се налага изгореното място и то заздравява по-бързо. Това го знам от една последователка от Twitter, която ми писа преди много години, за да ме попита как се казва това цвете. Тъй като тя знае от баба си, че то се използва по този начин за кожни изгаряния, обаче не знаеше какво е неговото име. Така че древните са имали познание, което ние вече почти сме изгубили. Добре е да го пазим, затова ако познавате някоя баба или дядо, които се занимават с билкарство, попитайте ги. Това растение какво е, другото растение какво е, как се използва. Това е знание, което ни е лекувало стотици години. Не бива да го забравяме.